Защо богаташите плащат милиони за картини, които изглеждат ужасно? Не защото обичат грозно изкуство. Това е тайната, която никой никога няма да ти разкрие. Ето как работи всичко това, когато данъчните пратят на един богаташ сметка за 80 милиона. Той не плаща като нормалните хора. Той тръгва да купува. Но не какво да е. Не яхта, не имение, а картина. Инвестира 50 милиона в нещо, което изглежда така, сякаш 3-годишно дете е рисувало с крака. Запомни добре числата. Данъчната му сметка е 80 милиона. Картината му струва 50. Сега следвай внимателно какво прави. Той не я закачва в хола. Прибира я в таен склад под охрана. Място, където богаташите крият активите си от данъците. Картината стои там, без данъци, законно. А сега идва номерът. Други богаташи от същия кръг пускат същата врътка с същите картини. И всички започват да надават един срещу друг на търгове. Не защото искат грозните картини, а защото всеки път, когато някой наддаде, цената на всички подобни картини се вдига. Така картината, която той е купил за 50 милиона, изведнъж има официална пазарна цена от 100 милиона. Това не са истински пари. Това е само цифра на хартия. Но данъчните приемат тази цифра за вярна. И тук идва истинският удар. Той не продава картината, защото ако я продаде, ще плати данъци върху печалбата. Вместо това я дарява на музей. Когато дариш изкуство на музей, държавата ти прави отстъпка от данъците ти. Точно толкова, колкото е пазарната цена на дарението. Картината с официална цена от 100 милиона, държавата му прощава 100 милиона от данъците му, а първоначалната му сметка беше само 80 милиона. Сега виж какво се получава накрая. Вместо да плати 80 милиона на държавата, той плати 50 за картина, която вече не притежава. Спестил е 30 милиона. Отървал се е от данъчна сметка, която би платил с истински пари. А светът го нарича филантроп.